Здравейте хора! Аз съм Себас и добре дошли отново в моя канал, където този път сменяме играта и ще играем Hitman 3. В този епизод очаквайте много луди убийства и както много забавни моменти. Така, нашата цел е да убием Виктор Новиков и жената беглец Далия Марголит. Така че смятам да започваме. Ето и нас. И гостите навлизат. Аз може би съм един от най-нормалните гости в този, как да кажа, хотел. Този ме гледа странно, но аз съм още по-странен с този конски нос. Така. Да видим. Добре, благодаря. Така. За целта ще трябва да се преоблечем като бодигард. Ето го. Шефа на LG, който ще бъде мъртъв след малко. Но, да. О, ето какво следва да видите. Слагаме патенцето и на 3, 2, 1. Ами... Настана паника. Айде! Така, добре. Може би това, което направих в началото, не беше много умно. Смятам вече да сме малко по-сериозни и да направим мисълта. Каква мадама. Шикарно се. Така. Сега целта ни е да се преоблечем като бодигард, което ще бъде не сложно, защото ние все пак сме клон и ще забавляваме публиката. Този път няма да завидявам публиката. Този път отивам да взема един костюм от бодигарда. Сега целта ми е, ще хвърля Динка бързо. Ето го човека. Така. Този е пътник, дами и господа. Не. Брат, как те ще стане? Така. Трябва да се преоблека. Не мога. Добре, преобличам се. Бързо. Добре, що не мога да се преоблека като този? Този явно е бил гост. Не, какво правя? Така. Отиваме в кухнята. Така. Да видим какво има. Има нож. Съжалявам, брат. Така. И убиваме тази в същото време. Бързо, не, мале. Не се случиха нещата както трябва. Убил го? Скриви се, добре. Мале, нещата не се развиват така както трябва.
О, този го излих. Където е? Не. Бързо. Не, мале. Ай, ще моквам другия път. Добре. О. Аз защо съм с грешен пистолет, мале, нещата. Имам уолхак. Леле. Поставя! Не, нищо не виждам. Не! Леле, какво напречно? Какво се случи? Колко човек? Бомба. Нищо не виждам. Брат, те ми дойдоха 15 човека. Да взема добре. Униформата на този. Има и самолети, майко, те идва целта. Целта. Така, сега трябва да се срещнем с тази, с някоя си дете, която не я знам коя е, обаче ще се отмена атака. Гледайте сега, гледай. Але, атака, с уважение към мене. Благодаря, мърдай, What's up, ще ми казваш ти. Така, сега взехме дъхтя с нас и сега ще го заведем до първина. Така, отиваме до там. Ето така. И сега просто чакаме тоя Виктор Новиков ли какъв се води. И заставаме така. Така. Би трябвало да дойде и аз да го гръмна. Това само познава. Ще го изчакам. Добре. Време за женската да я убием.
Така, за целта сега тръгнаме на там стотинка. И сега се качваме нагоре. Колко умно бе, човек, колко умно. Добре. Нашата цел е каква е? Как видяхме какво ни е? Добре, сега аз какво трябва да направя тук? То пак човек да не тър докосне, бе. Сега може би ще чуем телефона. It's Miss Margolis' private laptop. The whole auction is running from that thing. What if something had happened to it? You don't have to be sarcastic about it. You know what would have happened, right? She would have shot the messenger. That means me. Fine. Just don't do it again. Сега трябва да намерим този лаптоп. Обаче този човек там, който го пази, ме познава. На етажа. Тук всеки ме познава човек. Взехме го. Аз към това обаче ще си го взема. Това ще го дропна. Така, тази виждаме. И сега време е да се включваме това топа. Това е готово. Да, мисия комплит. Сега за целта трябва да извикам меча. Сега да видим. Сега да видим. Сега. Давай, давай. Така, след това трябва ми още една права.
Сега просто ще сляза долу. Моля те, бързо, бързо, давай. Шкафчета, глупости, ето го изхода. Близо сме. Ами, смятам, че това ще стане доста добра победица. И на 3, 2, 1. Ами хора, ако искате още подобни видеа на Хитман, просто се абонирайте за канала с камбанката и дайте един мощен палец нагоре. И моля ви се, хайпнете видеото, за да ми дадете мотивация. Така че аз бях Севаст и чао чао!